Внимавай! За топката от Пазарчик и неговата прекрасна съпруга. Хубави песнички, изпяти от нашата прекрасна колежка Николина Самова, да заповява с хубава китка тракийски песни. За топката от Пазарчик и неговата прекрасна съпруга и компанията. После ще има завъртява бара за топка специално. Като дорога ли си, да не точи вино подари, да поръча бели хлябове и опечелене с още черве. Да поръча бели хлябове и опечелене с още черве. Още поздрави от династия Тотеви за всички заборяни. Пошла в ресторан.
Целебочевци, децата за всички юбиляри. Като цвете ти си нежна, като зима ти си снежна, с теб се радва и се смее моята душа. Династия Тотеви за всички на Корото, за всички юбиляри, за всички събориани. Събрати полагачи ми много специално от Династия Тотеви. Моя мила майка,
беше, рой, но не напиеше, стари пари пробеше. За всички жители на Левочево тази песен специален поздрав. Той поздравява всички юбиляри, като им желае много здраве и късмет. За всички присъстващи юбиляри, хорото нека да продължава. Поздрави от кмета на село Левочево. Свещи си вина, край вашите порти, хубава бяла. Thank you.
беше хубава бяла роса. Всички присъстващи юбиляри с пожелание за здраве и късмет. Бъдете живи и здрави и поздрави от кмета на Левочево за всички юбиляри и гости на събора. Внимание! Пристига специален поздрав от павката за Лъкинския гайдарски състав. Специално от павката. Хорото да продължава. Специално за техния ръководител Йордан Топалов.
от павката за лакинските гайди и соло гайда Райчо Бабагачи. Още 700 метра соло гайда за най-страшливите на хорото. Саксофон на още малко бясно темпо за най-държивите на хорото.
всички танцували. След малко, след глътка въздух ще има още хубави хора. Сега обаче ще продължим с една хубава бавна песен, избрана за Стефан Димитров и Колео Ружинов и Петър Батиков. Така специално и за всички левочевци звучи песента и аз съм покачи Яно Марина Висок Чардак. Здраве, на здраве на всички събориани, по-смело чашките. За вашия колега Колето, специално на здраве, Коле. И за Любо Брояво, допълнение. Thank you.
Благодаря за вниманието на компанията и продължаваме с музикалните поздрави.